Чуйте сега, наградите за таланти са утре. И въпреки, че никой от вас, бебета, няма шанс да ме победи, не е забавно, ако не опитате. Позволено ли е да участваш с едно и също всяка година? Включи се да видим дали ще успееш. Прощавай, но ти си последният човек, който ще ми отнеме мястото. Можем да те победим. Показваш все едно и също, Сузи. Това е скучно. Оскар! А който загуби ще направи омлети за целия лагер. Какво? Добре, и без това обичам омлети. Благодарим за кулинарните ти услуги, Сузи. Целият лагер ги оценява. Това е най-зловещото наказание. Сега репетирайте. Утре вечер в 9. Добре, какви таланти имаме ние? Мога да имитирам възрастните. Оскар, защо не приличаш повече на таралежка? О, леле, това обяснява нещата. Това е страхотно, но мислех за песента за рождения ми ден. Хайде! Тя не е за широката публика. Не, нека я пробваме. О, звучи хубаво, когато я свириш. На 10, на 10, ти си на 10, аз съм на 10 и ти си на 10. Може би песента е прекалено тематична за състезанието. Бинго! Права си. О, имаме ли полупразни чаши? О, леле, има. Да, вземи ги. Вземи ги всичките. Благодаря. Аз чувствам емоция. А аз нямам емоции. Вероятно, Ева тренира. Магия! Добре, тя спря. Да опитаме пак. Дръж ме, Роман! Страх ме! Аз виждам в картите, че ще падна! Не! Не може ли чудовището да си напише критиката на спокойствие? Ева! Чакай, Ева не тренира. Песента ли причини земетресението? Може би, ако не спираме с упражненията, ще разберем. Хей, забелязали ли сте как хората вече не слагат звънец на велосипедите си? Те мислят, извинете, махнете се от пътя ми, аз карам колело. Служете си звънец, хора. Много се изморих от както островът се превърна в земетръсна зона. Благодаря, Сузи. За тези, които смятат, че съм причинила земетресението, за да не репетирате, не беше нужно. И без това сте ужасни. Какво казват картите? Упражнявайте се. Здравей, Сузи! Какво ново? Това е безмислено. И да не забравяме любимците на публиката. Оскар и Таралежка. Нека да позная. Талантът ти е да напълниш устата си с корнфлейкс. Няма да спечелиш Оскар. Иска ти се да имаш талант, като на Оскар и неговата закуска, Сузи. Погрижи се за своя талант, защото ще дойдем и ще те победим. И знаеш ли какво? Да го направим интересно. С гофрети отгоре върху омлетите. И прясно, изтискан плодов сок. Какво ви става с тези закуски? Обичам моя сок с парченца плодове. Хи-хи. Запази поръчките си за Оскар и Таралежка. Гофрети. Плодов сок, песента причинява земетръси, а ти повиши залога. Ние ще спечелим Оскар. Просто ще изясним някои неща. Неща за изясняване? Това трябва да се види. Сега репетираме на закрито. И кога ще изяснявате тези неща? Какво? Не, написахме песен, причиняваща земетръс. Вие ли го направихте? Да, но изолирахме звука. С кутии пълни с корнфлейкс. Добре, готови ли сме? Да започваме. Благодаря. Роланд! Барбара! Липсваш ми. Стана дори по-лоше от преди. Страхотна песен, приятели! Ще спечели наградата, определено! Чук, чук, чук! Ново, ново! Утрешният вестник Оскар и Таралежка са смешници! Сузи е победителят! Разделете се! Казах да не се появявате едновременно! Разделете се! Ооо!